Здравейте, приятели! Казвам се Росен Дъсков, възпитаник съм на Русенския университет. Завършил съм много отдавна. Аз с моят екип, съвместно с нашите английски партньори, разработихме първият български автомобил, спортен и състезателен съответно, чрез който участваме в европейските GT4 серии и се представим успешно по световните сцени през последните 3 години. Мога да кажа, че всеки един от вас съвсем отговорно, който избере Русенския университет да продължи своето образование, ще има много сериозна основа и подготовка да продължи напред в живота си със същата скорост, която аз успях да продължа.